И здравейте хора, аз съм Петър БГ и за този клип първо ще ви кажа, че съжалявам, че има ето тази огромна черта, черна. Но просто няма как да махна, обработа с една програма, която е много по-хубава от KineMaster. И да, и просто не може да поддържа целият екран. И да, всички клипове ще са така, за които се извинявам, но пък ще имат по-добра обработка, което е до някъде компенсирано. И да. Сега, нека направо да започнем с видеото. Ще започна поредица, в която ще минавам всичките нива. Което ще е трудно. Така. И съм стигнал до Dry Out. Но първо ще си отворим дейли честовете. Да видим какво ще ни се падне. Какво ще ни се падне. Окей. Ето този ключ. Обаче. Time to find out. Treasure. И мога всичките да ги отворя ли, човек? Майка! Майка заба! What the fuck? Това напълно се струваше. Окей. Значи, това, тези, виждате колко много точки има. На един епизод ще отварям по една точка. Сега нека. Едно синьо диамантче. Продължаваме. 50 орба. Продължаваме. 5 диаманта. 100 орба. Ноки юнита кед. То са от люк... Добре, окей. Аз мислех, че не е така. Добре. Жалко. Аз мислех, че просто са безплатни. Така. Та. Почваме Dry Out. Всъщност може да сменя емотиконката, ще да кажа. Иконката на това. Това не... всъщност ще е това. Само трябва да си купя НЛО и роботи, вече ще имам пълна колекция от всички. Мисля, не от всички ми, всички да са ми с различни иконки. Dry Out. В смисъл, Dry Out е като цяло малко лесен. Обаче, просто портала с обръщането на гравитацията просто ме изкарва от играта. Просто не знам как да умея това. Не мога. Аз го минах! О май fucking god. Сега тук не трябва да фейлваш. Фак! Казах да не фейлваш. Хора, направо... Мисля, когато минавате едно ниво и като минете нещо по-нататък, което не сте минали,
И просто вие не знаете какво е. Сърцето ви топти и става още по-голяма адреналин, че ще го менете. И затова загубвате, защото се притеснявате какво следва и дали ще успеете. Ето е. Добре, де. Почвам. О, човек. Вся прогерист не изглежда много лесно. Много твърде лесно изглежда. Стерео Маднес. Fuck you, защо винаги като го минавам и... Просто винаги като го минавам ми става нещо в сърцето, тя знам. Както казвам, гадличка му сърцето. Когато се качвам на виенско колело, и се качвам с брат ми и викам, нали щом тръгни и не съм се качвал, например, за първи път се качвам за годината и и просто казвам, сърцето му сърби. Как умрях? Добре, мисъл. Много съм. Мисъл. Знам, че съм много слаб. Не мога да мина dry out. Пък следващото е на hard. Base after base. Което е още по-трудно. Има някои хора, дето са минавали, например, Deadlock, да кажем. Или X-Step. Или... не знам, Cop-Step. Това просто... или Bloodbath, например. Така че... тези, които са прата в играта, и защо? Ако не ви е интересно да гледате, не, просто това видео не е с вас. Не, тази поредица не е с вас. Не знам как ще се справям, щом не мога на нормал, как ще се справям с Фейндаш. Добре, копчето не работи. Екрана ми не работи. Екрана ми не работи. Почвам. Окей.
за... Що? Почвам. Добре, вече го свънах. Вече го свънах как се прави. Изобщо не шика. Изобщо! Ще на план. Кубак. Тъпак. Окей. Трябва да го мина на практика. Така, правя последна игра, защото епизодът стана много дълъг. Ако на практис. И се знаеш, че трябва да си голямо шано. За да го минеш. Просто трябва да гледаш много внимателно какво следва след нещо, което си преодолял. Естествено да не ти бъгват тъпите контроли. Така. Това ще е от този клип. Надявам да те хареса, ако е така пръснете един лайк. Споделя, приятели, и съм наред за моя канал. Също информация как да си закупите тениска ще има долу в описанието. И също не забравяйте без гняв, без проблеми. Това беше от мен. Чао!